Било сред зима и снежинки се сипели като пух от небето. Една царица седяла до прозореца с рамка от черно абаносово дърво и шиела. Както шиела и от време на време поглеждала към снега, бола си пръста и върху снега паднали 3 капки кръв. И аленото изглеждало толкова хубаво върху белия сняг, че тя си помислила: ах, да имах дете бяло като сняг, с бузи алени като кръв и с коси черни като дървото на прозореца. Не минало дълго време и тя родила дъщеричка, бяла като сняг, с бузи алени като кръв и с коси черни като абаносово дърво. И затова я нарекли Снежанка. Но щом родила детето, царицата умряла. След 1 година царят се оженил повторно. Втората му жена била хубава, но горда и високомерна и не могла дори да си помисли, че друга може да я превъзхожда по красота. Имала тя едно вълшебно огледало и колчем се изправила пред него да се огледа и думала: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. И огледалото отговаряло: ти, царице на света, първа си по красота. И тя била доволна, защото знаела, че огледалото говори истината. А Снежанка растяла и все повече се разхубавявала. Като навършила 7 години, била хубава като ясен ден, по-хубава дори от самата царица. Веднъж царицата пак се изправила пред огледалото. Огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Но този път огледалото отвърнало: ти, царице си дарена, с извънредна красота, но Снежанка е за мене най-красива на света. Изтръпнала от страх царицата, пожълтяла и позеленяла от завист. От този миг сърцето й се обръщало, щом зърнала Снежанка, и тя намразила безкрайно момичето. Като бурени избояли зависта и злобата в душата й, не намирала покой ни денем, ни нощем. Накрая повикала един ловец и му рекла: не искам вече да виждам това дете пред очите си. Заведи го в гората и го убий. Но за доказателство ще ми донесеш белия и черния му дроб. Подчинил се ловецът на заповедта и завел детето в гората. Но щом извадил ножа и понечил да прониже невинното сърце на Снежанка, тя заплакала и рекла: ох, мили ловеце, остави ме жива. Аз ще се скрия в тая дива гора и никога няма да се върна от дома. И тъй като била много хубава, ловецът се съжалил над нея и рекал: бягай тогава, клето дете. Дивите зверове скоро ще те разкъсат, помислил си той, но все пак, като не я убил, сторило му се, че от сърцето му паднал камък. В този миг край тях изприпкало глиганче Годиначе. Ловецът го заклал, извадил белия и черния му дроб и ги занесъл като доказателство на царицата. Готвачът ги сварил в солена вода и злобната жена ги изяла, като си мислела, че яде белия и черния дроб на Снежанка. Сега клетото момиченце се видяло самичко в голямата гора и толкова се изплашило, че само поглеждало листата по дърветата и не знаело как да си помогне. После се спуснало да бяга и тичало по остри камъни и през странаци. Край него припкали диви зарове, без да му сторят зло. Тичало, докато му държали краченцата, но скоро се спуснала вечерта. Най-сетне зърнало една каштурка и влязло да си почине. Тази каштурка всичко било дребно, но неизказно спретнато и чисто. Имало една масичка с бяла покривка, а на нея 7 малки чинийки. До всяка чинийка пък имало лъжичка, нощче, виличка и чашка.
Край стената били наредени 7 креватчета, всяко със снежно-бяло чершавче. Снежанка била много огладняла и ожадняла. Хапнала от всяка чинийка по малко зеленчук и хляб и пинала от всяка чашка по глътка вино. Не искала да лиши само едного от всички. После умората я надвила и тя лягала ту в едно, ту в друго креваче, но никое не отговаряло на ръста й. Едно било много дълго, друго много късо. Накрая 7-то излязло точно по мярката й. Снежанка останала в него и веднага заспала. Претъмняло съвсем и дошли стопаните на кащурката. 7 джуджета, които копаели руда в планината. Запалили 7-те си свещички, в кащурката светнало и те познали, че някой е влизал, защото не всичко било наредено така, както си го оставили. Първото реко: кой е седял на столчето ми? Второто: кой е ял от чинийката ми? Третото: кой е отчупил от хлебчето ми? Четвъртото: кой е хапнал от гозбата ми? Петото: кой е бъркал с виличката ми? Шестото: кой е рязал с нощчето ми? Седмото: кой е пил от чашката ми? После първото се обърнало, забелязало малка хлътнина на креватчето си и реко: кой се е качвал на креватчето ми? Приближили се другите и викна: и в моето е лежал някой. А 7-то, като погледнало креватчето си, видяло заспалата в него Снежанка. Повикала другите. Затекли се вкупом и ахнали от почуда. После взели свещичките си и осветили Снежанка. Гледай, гледай, какво хубаво дете! Викнали те и тъй много се зарадвали, че не я събудили, а я оставили да спи в креватчето си. 7-то джудже спало до другарчетата си до всяко по 1 час и така минала нощта. Съмнало, събудила се Снежанка. Видяла 7-те джуджета и много се изплашила, но те се отнесли радушно към нея и я попитали: как се казваш? Казвам се Снежанка, отговорила тя. Как попадна в нашата къщичка? Продължили да я разпитват джуджетата. Тогава тя им разправила, че мащехата заповядала да я погубят, но ловецът и подарил живота и тя тичала цял ден и накрая видяла тяхната къщичка. Джуджетата рекли: ако си съгласна да ни гледаш домакинството, да готвиш, да оправяш креватчетата, да переш, да шиеш и плетеш, и ако си съгласна да поддържаш навсякъде ред и чистота, можеш да останеш при нас и нищо няма да ти липсва. Да, на драго сърце, отвърнала Снежанка и останала от тях. Поддържала в ред къщичката. Те отивали всяка зара в планината да търсят руда и злато. Вечерта се прибрали и искали яденето им да е готово. Тъй, като през целия ден момичето оставало само у дома, добрите джуджета го предупредили: пази се от мащехата, тя скоро ще узнае, че си тук, затова не пускай никого вътре. Царицата пък, тъй като вярвала, че е изяла белия и черния дроб на Снежанка, вече мислела, че пак е първа по красота. Изправила се пред огледалото и рекла: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Но огледалцето отговорил: ти, царице си дарена, с извънмерна красота, но остава несъмнено най-красива на света малката Снежанка, дето е при 7-те джуджета. Изтръпнала царицата от страх, знаела, че огледалото не говори неверни работи и разбрала, че ловецът я е измамил и Снежанка е още жива. Отново се замислила и мислила дълго как да я погуби, защото завестта не я оставила на мира. Царицата искала да бъде сигурна, че е най-голямата хубавица на света. Най-сетне измислила нещо. Боядисала си лицето, облякла се като стара продавачка и станала неузнаваема.
Така преобразена, превалила 7-те планини, намерила къщичката на 7-те джуджета, похлопала на вратата и викнала: „Хубави неща продавам! Хубави неща продавам!“ Снежанка подала глава от прозореца и се обадил: „Добър ден, драга жено! Какво продаваш?“ „Добра стока, хубави неща“, отвърнала продавачката. „Виж тия разноцветни шнурчета.“ Извадила едно шнурче, което било изплетено от пъстри копринени нишки. „Тази жена е честна и мога да я пусна вътре“, помислила Снежанка. Отлостила вратата и купила гиздавото шнурче. „Колко ти отива, чедо?“ рекла старицата. „Дай да го нанижа както трябва на елека ти.“ Снежанка не се усъмнила в нищо и позволила на продавачката да й наниже новото шнурче. Старицата бързо го нанизала, но стегнала тъй силно шнурчето, че Снежанка не могла вече да диша и паднала примряла на земята. „Сега ти вече не си най-красивата“, рекла злата преоблечена царица и бързешката се отишла. Скоро мръкнало и 7-те джуджета се прибрали от дома, но колко се оплашили, като видели милата Снежанка просната на земята. Момичето не се помръдвало и като че било мъртво. Дигнали я джуджетата на ръце и като видели, че е стегната много силно с шнурчето, прерязали го. Тоз час Снежанка почнала да диша и малко по малко пак оживяла. Като узнали какво се било случило, джуджетата й рекли: „Старата продавачка е била твоята мащеха. Пази се и не пускай никого вътре, когато нас не няма.“ А злобната жена се върнала в двореца, изправила се пред огледалото и рекла: „Огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота.“ Огледалото отговорило както преди: „Ти, царица, си дарена с извънмерна красота, но остава несъмнено най-красива на света малката Снежанка, дето е при 7-те джуджета.“ Чула тия думи царицата и кръвта в жилите й изтинала, изцръпнала цяла от страх, като узнала, че Снежанка пак е оживяла. „Но сега ще измисля нещо, което ще те погуби“, рекла тя. Тя разбирала от чародейства и направила един отровен гребен. После пак облякла вехти дрехи и се преобразила на друга старица. Превалила 7-те планини, спряла пред къщичката на 7-те джуджета, похлопала на вратата и викнала: „Хубави неща продавам! Хубави неща продавам!“ Снежанка подала глава от прозореца и рекла: „Върви си из пътя, не бива да пускам никого вътре.“ „Но сигурно не са ти забранили да гледаш“, рекла старицата, извадила отровния гребен и го дигнала нависоко. Гребенът тъй много харесал на Снежанка, че тя забравила обещанието си и отворила вратата. Спазарили се за цената и старицата рекла: „Дай сега да те вчеша както трябва.“ Клетата Снежанка не помислила нищо лошо и оставила старицата да я вчеше. Но щом гребенът се забил в косата, отровата му веднага почнала да действа и момичето паднало в безсъзнание на земята. „Свършено е сега с тебе, безподобна красавице“, рекла злобната жена и си отишла. За щастие скоро мръкнало и 7-те джуджета се прибрали от дома. Щом видели Снежанка, просната като мъртва на земята, те веднага се сетили за мащехата, почнали да дирят причината за станалото и открили гребена. Извадили го от косата на Снежанка. Тя отново дошла на себе си и разправила какво се било случило. Тогава те за трети път я предупредили да бъде предпазлива и да не отваря вратата никому. В двореца царицата се изправила пред огледалото и рекла: „Огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видял друга с моята красота.“ Но огледалото отговорило както преди: „Ти, царице, си дарена с извънмерна красота, но остава несъмнено най-красива на света малката Снежанка, дето е при 7-те джуджета.“ Като чула този отговор на огледалото, царицата почнала да трепери от гняв.
Снежанка ще умре, дори това да струва собствения ми живот, викнала тя. Влязла в една скрита запусната стая, където никой друг не влизал, и направила една отровна, много отровна ябълка. Отвън ябълката имала такъв приятен вид. Била с червени бузки, че който и да е зърнал, непременно щял да се полакоми да опита вкуса й. Но ако хапнал само една хапка, щял да умре. Щом приготвила ябълката, тя пак си боядисала лицето, облякла вехти дрехи, преобразила се на селянка и превалила 7 планини. Спряла пред къщичката на джуджетата и похлопала на вратата. Снежанка подала глава от прозореца и рекла: не бива да пускам никого вътре, джуджетата ми забраниха. Така да бъде, отвърнала селянката. Аз просто искам да отърва от ябълките. Ако не искаш да купиш, ще ти подаря една. Не, рекла Снежанка, не бива нищо да взимам. Да не се страхуваш, че е отровна, рекла старицата. Гледай, аз ще разрежа ябълката на 2 половини. Ти изяш червената, а пък аз ще изям бялата. Но ябълката била така изкусно направена, че отрова имало само в червената половинка. На Снежанка й се приискало хубавата ябълка и като видяла, че селянката също яде от нея, не могла да устои на изкушението. Протегнала ръка през прозореца и взела отровната половинка. И щом отхапала от нея, паднала мъртва на земята. Тогава царицата й хвърлила ужасен поглед и смяла се гръмко и викнала: бяла като сняг, с бузи алени като кръв, с коси черни като абанос. Този път джуджетата не ще могат да те събудят. А вкъщи се изправили пред огледалото с думите: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. И огледалото най-сетне отговорило: ти, царице на света, първа си по красота. Най-сетне завистливото й сърце се успокоило, доколкото изобщо едно завистливо сърце може да се успокои. Бръкнало, джуджетата се прибрали от дома и заварили Снежанка просната на земята. От устата й вече не излизало никакво дихание. Тя била мъртва. Дигнали я, подирили дали ще намерят нещо отровно по нея, отвързали шнурчето й, вчесали косите и измили я с вода и вино, ала нищо не помогнало. Милата девойка била мъртва и си оставала мъртва. Положили я на носилка и 7 джуджета седнали наоколо да я оплачат и плакали цели 3 дни. После се запретнали да я погребат, но тя още изглеждала свежа като жив човек. Хубавите й бузки все още били алени и те решили: така не можем да я пуснем в черната земя. Поръчали прозрачен стъклен ковчег, да може да се вижда вътре от всички страни. Положили я в него и отвън написали с златни букви името й и че била царска дъщеря. После занесли ковчега на планината и го оставили там, но винаги до него стояло едно джудже да го пази. Птиците също дошли да оплачат Снежанка. Най-напред една кукумявка, после една врана и накрая една малка гълъбица. Дълго, много дълго лежала така Снежанка в ковчега и не изгнила, а изглеждала само заспала, защото още била бяла като сняг, бузките й били алени като кръв, а косата черна като абанос. Случило се веднъж, че в гората се залутил един царски син и се отбил в къщичката на джуджетата да пренощува. Преди това бил видял в планината ковчега с прекрасната Снежанка и прочел написаното с златни букви на него и рекал на джуджетата: продайте ми този ковчег, ще ви платя за него каквото искате. Ала джуджетата отвърнали: не го продаваме, дори за всичкото злато по земята. А той рекал: тогава подарете ми го, защото аз не бих могъл да живея без да гледам Снежанка. Ще я почитам и уважавам като най-свидното си на света. Като издумал това, джуджетата се съгласили и му дали ковчега. Царският син заповядал на своите служители да го носят на раменете си. Но какво се случило? Както вървели, служителите се препънали в един нисък храст и то
тръснало Снежанка, изплюла хапката на отровната ябълка и не след дълго отворила очи, подигнала капака на ковчега и справила се жива и здрава. Ах, къде се намирам, викнала тя. Царския син радостно отвърнал. При мене, разказал и за случилото се и продължил. Обичам те повече от всичко на света. Ела с мен в бащиния ми дворец да станеш моя съпруга. На венчавката била поканена и злобната мащека. Тя облякла най-хубавата си рокля и се изправила пред огледалото и рекла: Огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Огледалото отговорило: Беше чудна хубавица до вчера. Днес младата царица първа е по красота. Изпърво мислила да не отиде на сватбата, но тъй като не намирала покой, решила все пак да отиде. И като влязла в двореца, познала от пръв поглед Снежанка. Цепенила се от страх и ужас и не могла да мръдне от мястото си. Злобното й сърце се пръснало и тя паднала мъртва на земята.